Хасковската многопрофилна болница се включва за втори път в националната програма Детско здраве Пирогов, която е финансирана от Министерството на здравеопазването. Осъществиха се много прегледи тогава. Видя се взаимната полза от тази колаборация между Хасковската болница и Пирогов, понеже идват известни детски специалисти с тяхната тясна профилировка. На територията на област Хасково детската профилировка в тези специалности липсва. Така че е изключително ценно както за малките пациенти, така и за родителите. Немалък процент от хората ще могат да осъществят контакт. Колегите ще могат да се запознаят с патологията на тия, които ги посетят. Децата на Хасково ще преглеждат детският хирург доктор Шивачев, доктор Пенев, детски ортопед, травматолог. Особено ценно е присъствието на доктор Минова, която е детски уролог. Друг подобен специалист няма в цялата Хасковска област. Зад една инфекция на пикошните пътища, особено в ранната детска възраст, това е до 3 годишна възраст, за тази инфекция се крие вродена аномалия, която трябва да се докаже. Доктор Меджедиев и доктор Маджаров са специалистите уши, нос, гърло, които ще преглеждат мълчуганите напълно безплатно тази събота. Тези заболявания са едни от водещите патологии. Педиатрите могат да решат известен процент, но когато стане въпрос за нещо много специфично и се налага оперативна интервенция, те отиват съответно при детския УНЕГЕ специалист. Така че попадайки в педиатричен кабинет или в педиатричното отделение, ние можем спокойно да ги насочим. Прегледи ще извършва доктор Атанас Паунов, обща педиатрия. Хасковската болница е осигурила специални кабинети и консултации ще се извършват в медицинския център на 5 декември събота. Те ще продължат от 9 до 14 часа. Задължително е родителите да направят предварително записване на телефони 038 606 701 и 038 606 702.